It's gorgeous. It's gorgeous. Разочаровам, няма беше страх. Аз дори не извиках, само си говорихме. Да, кажи как беше, сподели опит. Хубаво! Не, виж, знаеш какво, аз му казах да не ми там, да не ми брои, да не ми такова. Като прецени да скача, е да скача. Сега колко готов ли си, не си ли готов? Аз никога не съм готов, попита мен. Готов ли си, не си ли готов? Скачаш, даме какво стане. Райче, мамо, това няма да го правиш без мен. Много ме беше страх. Нямаше да се откажа, понеже знам, че сме отбори, но трудно бих се отказала. В смисъл, ако трябва да го направя сама, не бих го направила. Но заради отбора някак си... И знам, че единственият шанс да скоча е да скоча, защото трябва. Аз го приемам, смисъл, тук съм дошла, за да превъзмогна някакви неща. Смятам, че височините са едни от нещата, които превъзмогнах. Много съм щастлива, че го направих, но си беше си трудно. И на мен ми стана лошо първо. Преди я скоча ми стана лошо. После готино, в един момент е много готино, такова като в безтегловност. И най-хубавият момент е, когато се отвори парашута. Следваща двойка. Едно момченце и едно момиченце. Кое ли е това момиченце? Виктория Пинджурова и Емил Каменов. Да, са. Емил е рано или късно този момент ще да дойде. Според мен по-добре по-рано. Ще бъдеш най-щастливия човек, ако успееш да го направиш. Ние също ще бъдем много щастливи. Да. Емил веднъж доказва, че се пребори с един свой страх на водата. И аз така мисля. Ако и днес успее да се пребори, това ще е невероятно. Емко, споко ще задъхваме двамата заедно самолета. Ами чуй съвет от брат ти, да го направиш или да не го направиш. Сега ние тук толкова хора. Ще го направиш, ако няма го направиш. Да виж, този толкова си уреча, ще скочи само беждата. Това ти казах, който покаже повече страх, ще скочиш. Ти ще скочиш. Те притеснявам, мене височината ми е най-големия страх. Просто по някакъв начин пази само убедение, вътрешно това може да знам какво ми е. Просто по различен начин се изразявам явно страховете. Возил ли си много пъти? Никоги. И нямай да се кача. Никога не си скачал на самолет? Нямай да се кача, да ти кажа. Няма друг такъв, който това да му е сърцето, нали? Не. Предлагали са ми, обаче съм отказвал. Не питам да скача с парашут. Не. Със самолет са ми предлагали да се возя, обаче съм отказвал с колата си. И чужбина, къде си ходил най-далече? До Италия с колата. С колата? Стига толкова. Не съм се качвал на самолет до сега. Никога. Имало възможности. Съм отказвал. Просто не е страхово.
Вики, това не го под ръка, моля те, защото той очевидно сам няма да тръгне. Е, там се оборудва. Айде. Айде. Успех, брат. Айде, МК, спокойно. Детска работа. Този може би е единствения страх и който надали ще може да продължи. По някой път човек има някакъв лимит на преодоляване на възможности да случва. Може би това е моя лимит. Просто ще ми се подкосат краката, ще ми стане зле. Аз знам какво ще стане. Това страх не мога контролирам. И защо? Е това. Добре, страх от вода, страх от височина. Е, поне влезнах в водата. Продолех един. Затова сега е по същия начин тук. Ще се кача на самолета, но не обещам, че ще скочи, защото това е нещото, което надали ще мога да преодолея от всичко друго, което преодолех тук от тази игра. Спокойно. В момента, в който си вече на вратата, няма никакъв проблем. То в момента, в който се изправите, защото може да се превърти с един път, е супер просто. В смисъл и ти говори, и спокойно. Той е проверен. МК, той е проверен. МК, блед си. Не ме пуши и мене. Радвам се, че ме надъхват и ме окуражават, ама от всички тук те виждат, че аз съм най-притеснен. И то си би личи. Не, че се правим просто това нещо. Ами ако Ема откаже да скочи, мисля, че ще разочарова цялата ни група, защото подозираме, че са нула на брой тези, които имат право да не скочат. И така ще се обезмисли цялата мисия и скоковете на 7 човека. И затова се надявам да успея да го окуража и да скочим заедно. Въпросът е кратък и е само един. Два! Какво мислите за битката и ще скочи ли Емо или няма да скочи? Нали? Да, даже ми ще скочи. Няма да скочи. Ще скочи. Няма да скочи. Ще скочи. На мен ли се дигна адреналина, само да го гледах, реших, че аз поредално отидам да скоча. Изкачал ли си? Никога поредално ще скочи. Би го направил. Сега ще го направиш. Само да го догледам, ми се доскача. Верно. Да, много е красиво и е страхотно. Миналата година аз съм разказал тази история, като трябваше да скоча накрая. На този ден, в който имаш колко е с парашют, самолета не излетя и се развали, между другото. Но ти не се отказвай! Значи, Башар, дигна ти с адреналина, ти би скочил и Емо ще скочи. И Емо ще скочи. Стояне? Емо ще скочи, обаче през тази минута, в която ще лети, ще има лели, юскане, майки, нали, и въобще каквото се сетите, по две умножено и на квадрат, нали, още сложено. Последния, който ще заложи си ти. Ами, за мен е малко вероятно да скочи, но и да успее да го направи, ще го направи така, че да развали самото удоволствие. С целия страх, с цялото... Но по-скоро не смяташ, че няма. По-скоро. Чакай, ти само чуй аудиото, като скочи, какво ще бъде, да, докато стигне до земята. Да, мисля, или скачаш, или не скачаш, няма да те навиваме два часа. Майя, последно, дай ли не. Бърдо няма да скочиш. Той не се е качвал на самолет до сега. Ти би ли скочил? Ми аз бих скочила, да. Що па не? Не, он не ми пука. Жестоко изглежда. Ще скочи или няма да скочи. Емо, ще разберем веднага след рекламите по ТВ7. След рекламите и се готви да отвори отново парашута в продължението на седмичната битка полетът на картицата. При това ще проверим времените резултати от зрителското гласуване. Пуснете, колеги, само първи, втори и трети. Как са Бориса 39,5, Ивайла 33,6 и Георги 14,2. Те това са резултатите към момента. А ако не ви харесват, може да се включите в гласуването и да ги промените. Сега правим рязък завой, закопчаваме парашутите и се устремяваме към зоната за скачане, тъй като битката, полетът на картицата продължава.